Здравейте! Аз съм Тереза от Памета на водата. Искам да ви поканя на нашия стотен спектакъл, юбилейно стотно число, на 16 март от 19 часа в камерна зала Стоян Камбарев. Заповядайте, защото ще ми се наложи около година пауза по едни много щастливи причини. Ходете на театър, а ние ви очакваме тук!